Един рибарен хванал златната рибка. И тя почнала да му се моли. Моля ти се, рибарю, пусни ме, ще ти изпълня три желания. Рибарена решил, викал, ще я пусна пък, ако не ми изпълни, па ще я фана. Пуснала е той и тя му казала, кажи сега първото си желание. И той казал, искам да имам един голям харем, пълен с жени. Хоп! Харема бил готов. И после тя поискала и второто му желанието. Мислил, рекал, искам да имам злато, така че да не работя през целия си живот. Хоп! Рибката го направила. Той е вече много богат, с много жени, има всичко на света. Мислил, какво ще и третото желание, какво ще... Видял едно магари и рекал на златната рибка, искам да имам той, яд го има магарито между краката. Същото. И рибката казала, хоп, и той вече получил той, което има магарито. Само, че се оказало, че магарито е женско.